and Girls, трета последна игра от този брутален двубой, който се разигра в момента. Момичета срещу момчета. Роловете вече са готови. Момчета спечелиха и си избират second pick, което означава, че момичета трябва да решат Radiant или да рискат. Тази брутка не се получи грам. Лаг? На кое? На лобито? Лагва му. Някой ме му е дръпнал кабела. Та, добре, Frostbound Sniper. От страна на амазонките. Така, имаме бан на Джекиро. Явно нещо е прилагнало. Та, мисля, си избраха да са Radiant. И имаме Frostbound Sniper. Мочета банват Джекиро. Да видим сега и... Добре, баннаха Йолдито. Да, той явно нещо му лагва лобито. Добре, на него му лагва капитана в игра, така че продължим с пиковете. Имаме вече един бан на снайпера, бан и на OD, гледам. И всъщност... Да, имаме и бан на Джекиро, сега и бан на Viper. Да, минаваме на пиковете, съответно. Това са бановете. Джекиро, Viper, снайпер, OD. Чакам пиковете. Веднага съм готов да ги записвам, за да е по-четливо. Знам, че са първи момичетата и ги чакам. Нека обмислят, не им давайте зор. Все пак ви изсипаха миналата, не знам защо пишете даже в чата. Но anyway. Да, реално какво стана? Да, почти 6 часа, 4 игри. Найс. Да, пикваме Crystal Maiden. Отново Crystal Maiden. Малко по-смело трябва един съвет, нали, към ендорфинчето. Малко по-смело. Даже не малко, ми много по-смело. Така, пикваме Crystal Maiden. Момчета, вие сте. Аре, пикнете пак брудка. Пикнете пак брудка, е. Гасна бруда. Брут и Рейд Кинг, а? Газ, газ, газ. Този път Crystal Maiden, че с кво? Пак ли си надървора, че правят? Вадим Линът е first pick за децата с соса. Секънд и последен пик за момичетата. Предполагам, че майданчето отново ще бъде играно от Катрин. Трябва ни нещо злобно, нещо назобано за Clear. Underlord-а и Crystal Maiden просто бяха може би най-топ пиковете за миналата игра. Евалата на женския мозък, който го измисли това. Не знам дали клиърчето сама го е измислила. Или двете работят в екип. А, тук имаме проблем с стима на едното момче. Пише му, че е офлайн. Каква е изненада? След апдейт нещо да се прецака на
на Valve. Никога. Никога, нали? Момчето се опитва да реджойне. Надявам се да се върне. С най-голямо удоволствие, че бих записал и служебна победа. Нали, just saying. Така че надяваме се да се върне. Чакам между другото трети пик. По-скоро втори пик от момичетата. Да, най-вероятно е заради апдейда нещо, но ще го преживеем. Очаквам да се върне. А, мислим го. Окей. Нали, no pressure, нали, не ме бийте и мен. Нещо за тая Лина. Нещо, което да й държи на рейнджа. Защото видяхте какво прави Лината. С теки се просто бяха много добро комбо. И отново Underworld. Добре. Чакаме сега последния пик за тим децата с соса. Те вече имат една Лина, което означава, че някакъв съпорт ще даде. Някакъв сетъп може би за ЕВСЕ-а за стъна. Какъв ще бъде той обаче? Реално аз тук бих си направил топ експеримента Лион и Лина. И чуе, това само се замислете. Лион и Лина. На 6 лева какво правиш? Просто посочваш един таргет с двата лута. Дзът, и го няма. И го няма. Лайана. Перфектен сетъп. Биеш стъна. След това Лината фоллъпва. Туп първа и втора. Делитът. Това е мръсното комбо. Не знам защо никой не се е усетил, не го експлойтва. Не знам защо хората просто не си изберат единия win condition и да действат по него. Дали ще играем за киловете, дали ще играем за тауарите. Who cares? Да, ето го момчето, връща се в играта. We Gucci boys. Да, чакаме сега и последния герой, който да бъде пикнат за децата с соса и... Продължаваме с играта. Решаващата игра. Да видим къл отива Lower Bracket, кой ще продължи с Upper Bracket-а. Реално, който бие сега, ще играе срещу снимай си мекиците. Там между другото има скрито послание, нали? Уи, кунка! Добре, мисля, че сме готови. Добре, чакам само потвърждение от момичетата. И те са готови, и ние сме готови. Showtime. Защо съм на Finding сервер? Аха, окей. Нещо сървърите на Gaben малко са лагави за тази последна среща. Надявам се да няма проблем в играта, всичко да е точно. И да видим, много Crystal Maiden и Underworld, Лина и Пунка. Така че се разбират за това комбо. Значи Crystal Maiden че ще страда много, предполагам, че тя ще им бъде основният таргет. Буквално X, Torrent, LSA и така нататък, всичко ще бъде по тая кунка. А така да е по Crystal Maiden-чето. Защо? Защото Underworld-а видяхте, той е от дебеличките герои. И... И малко по-трудно. Затова нека keep it simple, както се казва. От друга страна, вижте как трябва да го изиграят. Пак ще разчитаме на пуша, може би. Ала, кунката с Тайдбрингъра, Лината с според си две магии. Има доста адекватен wave clear. Ще са им доста
доста голяма опозиция според мен. Да не говорим, че линията сега просто стои малко по-назад и right кликва. Много неприятно. Смокнали сме и отиваме за лардовете. Един, къде ще ги слагаме тия лардове? Отново ли вижте места? Да. Тук вече е сложен ларда, обаче вижте, малко по-назад, защото като го сложа тук, но той пак ще го хване. Той пак ще го хване тук. Не, че момчета също са ларднали. Да, и кампа е блокнат. Не знам дали е удачно кампа да го блокви с обзървър. Това ще бъде хванато още на първа минута. И това са ти фри 100 голд. Не знам защо... Може би и аз бих го сложил точно където го сложили момичета. Да? Но не бих блокнал кампуса с обзервера. Гледам, че това път момчетата решават да блокват. Решили се да играят сериозно, какво ли си, като няма да падаме от момичета. Ими не знам, според мен момичета супер много впечатлиха миналата игра. Адмирации за това представяне. Просто смазаха и от към стратегия. И бих казал и от към екзекюшн. Много добре беше. Просто много добре. Наистина тоя матч влезна като за десерт. И какво стана днеска? Аз очаквах може би само едно best of 3 да видим. Ние видяхме само едно best of 3. Само една от тия срещи се изиграха точно две игри. Друго всичко е по 3. Nice. Искахме контент, ето го контента. Иначе, питам ги нашите момчета, нали, средно колко продължават нали, ни такива игри. 15 минути, не повече, 15, максимум там 20, всичко е 6 точки. Веско и си му правят 35 минут на игра 2-2. Как? Защо е въпросът? Дали не трябва да ги натиснат още сега от началото с Crystal Maiden и Thunderlord-а? Като със всеки изминал лео, според мен ще става все по-трудно и по-трудно на амазонките да направят това, което направиха преди малко. Казвам, че кунката пак се им бил, пак с Tidebringer-а. Да, според мен точно това ще има стратегията. Торент. Конекта. Ето го и ЛСА. Точно това, което ти казах, че се случва. Не, Crystal Maiden, че тук трябваше да избягаш. Блод гранатка ще бъде достатъчна. И ето го и First Blood-а. Тук има вариант да стане Double Kill. Клия решава да си хита с кунката едно в едно. Торент, който този път няма да нацели. Лината So Close с Dragon Slave-а. И все пак недостатъчно. Лината този път е потълче. Ето от това се опасявах, че Underlord-а няма да кипота с лината. Караса и Last Hit-а на лината е, бих казал, доста по-адекватен май. Нали, хубав бейс деймич има Underlord-а, ама... Лината сега като е сама не може да си позволи някакъв по-сериозен харас да направи на енемитата. Като една малка грешка... Crystal Nova, Frostbite, Firestorm, не е толкова дебела тая лина. И се случи случка. Тук тази Crystal Nova все едно не конектна, май. А реално, то на левел 1, това не прави какво е някакъв деймич. Това е уже 110 деймич, не ги усетива добре. Ей, кунката, забавлява ли се в гората? Ще направи ли стака? Не, тук и аз съм гледал това в YouTube, ама не работи точно така. Мидъл, добър двоен LSA от Бендемонки. Но, гласим тук Аркенбол за Crystal Maiden-чето. Когато предполагам на трети лево, пак ще бъде с Tidebringer. И да. Кунката по-скоро ще фарми доста повече в гората. И оставяме лината 1-2 мида. Според мен Crystal Maiden, че трябва да се ориентира към също, да ходи в гората, Frostbite-чен, така да скелва. И от време на време,
ако решат да скочат на тая лина, ще трябва да стане това нещо с Молк. Май трябва да е фланг на Кристал Мейденчето, Питъв Малиш и тогава вече да изсипат целия арсенал. То така да разчитат на Питъв Малиш, докато дойде Кристал Мейдена. Неуспешен торент обаче. Кристал новата. Чисто демидж бокон не се усеща. Ти бираме лотаруната поне. Сега ще да спамнем нещо. Ей! Тук да се... И двата крипа бяха динайнати. Тия блайнд торенти са много найс. За момента, които успява на цели кунката. Добре, четвърти лево, 2 на 2. Да, Илината обаче и те си прави Arcane Bolt. И Arcane обаче не може да се разговарят, примерно, че да си направиш Edar Lens-а. Те се прати по различен начин. Сега иска Ring of Basilius. Да си направиш Arcane-а. Което не знам, може би е по-добре. Да, не ти дава маната от Energy Booster-а. Но пък... Май са една идея по-ефтини. Ще разберем. О, тук може и да влезе Crystal Maiden-а. Бяха оцели торента. Смет, прави супер много демидж на Maiden-чето с това Tidebringer. Как е несериозно. Е, така си спамим Frostbite-а. Няма да стоим на фулл мана, естествено. Underlord-чето пак... И по с фарма между другото момичетата. Да. Айтем реворк супер. Ма дали са по-ефтини? Би трябвало. Да, много по-ефтини са майли. Не, same са. То тук си купуваш и рецепта, така че е same. Лината вече е без мана, има 10 Magic One Charge. Има още един Bottle Charge, 6-та минута, имаме Power Runa и това е Shield Runa. Имаме и Bounty-те вече спаунати. От малко идва 7-ма минута и трябва да ходим за Wisdom Runa-те. Maiden-чето. Добре, продължава да си Max от Frostbite. Ооо, тук Clear Mind в опасност, ева се я цели. Добре, тук стиковете влезнаха в потребът, бойс. Firestorm се почва... Нали все повече и повече налива деймидж, а още левел 2 само. Кунката обаче отива да секюрва Wisdom Maiden-чето. Смолква и отива да снача също. Браво, това ми харесва. Да, тук нямат право да енгейдж от криповете. В момента в който хитне крип на другия лейн, автоматична загуба. Автоматична. Без компромиси. Без само той ме гони, аз не исках и така нататък. Директно. Защо порта на мидъл? А, защото сканаха и видяха, че там има някой за това. Лината вече е с Arcane Boots. One Mana Regeneration to Allies. Това е заради Базилиуса. 35 мулти. И да, пак 175 мана. О, тук обаче... Защо? Защо не я пробваха? Екс, Торен. Оу, добър Питъв Малиш тук. Но все пак ще има мана за Лагуна. И това е втори кил. Втори кил за тим децата от Сасоса. Да, както и казах, че таргет от Crystal Maiden, че тук доста по-сквиши е, доста по-изи кил е. Някакво да се лъжим. Какво да си осложняваме живота и да натягаме Underlord-а, като можем просто да взимаме лесния таргет. И ще бъде 6 точки. Тук директен пайп готви кунката. Уважих. Това пайп също е променен. Да, много реген заради Ring of Taras. Това Ring of Taras 1800. Аре, преди играеш на офлейна, взимаш и ринга в хелта и всичко е 6. Ама тя трябва да събереш 1800 голд и да си вземеш ринга в тараска. Да, регена е много повече. Не
Не мога да сравняваш 4 реген с 12 реген. Това не бе земя. Ама имаш почти 2к гол да събереш. Това тия деца викат дагера направо. Аре не, що почти, ама добре. Тук се обръщат за Underlord-а и реално успяха. Фул комбо танк на клината. Не, не, Мейден, че не мога да направиш нищо. Трябва ти Underlord, че иначе не те виждам. Двете баунти ще бъдат прибрани. Тук долу има 3 баунтите. Мишлята нещо не ги уважават тия баунтите. Даже още от самото начало тук има баунти, което стои и чак. Виж какво причинява кунката. Един торент и хит и това си 200 теймич. Оу, а тая кунка тук трябва да бъде наказана. Да? Голш чип. Няма да те спаси, приятелю. Тук малко стъпи на криво. И веднага. Отново няма да е игра на 0. Явно това с 15-0. Озвери момичетата. Един кристал мейденчето. И да седа чека за това баунти, но... се късня. Късня. Ето, затова ви говорих, че линията с първа и втора директен wave clear. Имаме точка на Fairy Soul. И ще успее ли да екснем някой? Екса е левел 1, рейнджа не е чак толкова. Мисля, той е 550. Найс, найс, найс. Я просто трябва да избяга. Ело е се, няма да канекне тука. Как го сайдстепна. Добре, че се скри, защото малко идваше и лагуната. Аз бе, не няма, ще стане. Имаме Fairy Trinket, между другото. Тая лагуна не ми харесва това демидж. Мисъл, не само демиджа, ами и маната. Не мога да се той 50 маната е това бегато. Абсурдно. Оп, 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 питък Малис. Не успя да касне нищо това Crystal Maiden, че те директно къмитват с фул комбо. Даже и от кунка. 1-4, бойс. За тим децата от СОСа. Знам, що всеки път ми за така децата на социализма, е както бъде това СОСа. Това лард, веднага ще бъде ларнал. Инстант. Пак Blind Torrent за лейва, може би си мисля, че Underlord ще... блока... Оу, я? Кунка? Но Frostbite, LSA, много добре се припокриват. Freezing Field обаче не е достатъчен рейндж за него. Не, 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 кунка тук се измъква. Оу, обаче няма да се екста и... Шит, нямаше достатъчно мана. Ако си беше каснал Arcane Boots, можеш с Frostbite, може би? Той е левел 3, може би да го убие. И линията тук ама ще вземе кил. Лагуна тук що зарежда. Да, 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 да. Ако беше продължила тая лина, това ще да е сигурен кил. Underworld отваря телепорт, че отида да регенва. Руната е Arcane и лината е с ботъл, отива и прибира. Тя вижте ли колко... колко е валил този ботъл. Между другото, линията е 100 голд от Елус. Оо, тук видяха мейданчето и отново, както се ви казах, директно е посочил от нея. Така ли си бие, момиче? Много ясно. Потом са дошли да играят с мъжете, няма прошка. 1-5. Поне са се разписали вече. Но играта все още не е овър. Само тая кунка гласи пайп. В момента, в който изкара пайп, даже той вече си има клоука. Това си 20% Magic Resistance. Грам не е малко. Виждаме един, че тук ще стакне. Не, няма да стакне. Защо го направи това? Трябва да изчака кентаврачето да не сами си стакне. После можеха да отидат с Underlord и да ги изфармят. Там след минута имаме още ни Wisdom Runи. Както гледам, линията вече е готова и с Елуса. Време е да напада. 10 лева линията. О, тя вече май може да се справи с Underlord-а. Още едно комбо и Underlord е out. Ако успеем си оцели магиите, бенде малки. 8 лева имаме кунка. Какво си е взел той? Safety Bubble.
Това е най. Днес го тествах. Окей, ще имаш бариера като, като очи от руната. Като обзорва, мисля, че бяха 100 damage. Да. 100 damage. И зарежда ако... мисля, че да. 5 секунди, ако не те хит. Оу, тук обаче Кристал Мейден, чето се позабави. Тук има изненада. Това трябва да е кил на кунката. Или? О, не, идва и лината. Просто видяха възможност за кил. И щом чак лината портна. Да, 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 да. 6 на 1 за децата. Тя кунката се връща на мидъл. Няма да добавим. Иначе на дърворочето. Отново с дебелия бюд. Също тук един пайп. Реално пайпа е най-с. Линията играе на Magic Damage. От много... Не знам защо Laguna Blade е толкова малко. Мисъл, 500 damage на 70 секунди и 150 мана. Това е... Егот. Това е бати щитният. Да, отново се насочва от кунката. Не знам дали това е правилният търгът. Според мен тук трябва да, да дилват с лината, отколкото тая кунка. Добре, actually Crystal Maiden оцеля. Клиента ми е една идея по сквиши. Поне в моите очи, защото кунката 1500 HP, това е много за мен. Екс, торента, о не, направо в кораб. Няма да оцелим нищо, Symphony of Skills, boys. Двата катапулта, всъщност не, единия катапулт ще е дестройнат. Другия може и да го протекнат, да стигне до тауъра. Но може да не направят нищо, елс. Тън, о, тук Underworld трябва да умре. Не, всъщност 20 секунди лагуна. Само мисля торент от страна на жужи. Е, сега вече имаме лагуна, 10 секунди, още. Е, обаче направо мен ампът за тауъра. Имаме пауза, някой ме му лагна. Аха. Всъщност той, другото момче имаше лаг. Явно от последния мини апдейт, мини патч, нещо факъпнаха с серверите, ама да. Те направо мен апват, пускат пункта напред да танква демидж от кулата. Това път не твърда. Доста голяма разлика от миналата игра и сегашната. Вестер Голд идва линия. О, а тая лина? Не, не искам да почитам на Underworld-а. О, торента. Един път да трябва да оцели торента и да го нацели когато трябва. 6-0-1. Това е статуса на Бенде Малкия. И както гледам, има Fortification. Не знам защо още не си го ползвали това Fortification. Това са много хитове и от пункта, и от лината. Crystal Maiden, че беше просто да си спре телепорта. Знае какво ще да последва тук. Ето го сега фортификейшена. Прекалено много се забавяха според мене. Това беше излишно. Направим подариха тауъра с това мисна фортификейшен. Вече X е левел 4, супер много рейндж. Нямаше рейндж, обаче за е улината. Първият тауър е от. Още един тауър им трябва или цели 8 кила. А лината? Лината вече с Laguna Blade Level 2, това са 700 damage на 60 секунди. Функата просто чака някой таргет да набие. Не, тук момичета няма как да бият килове. Аз не мисля, че вече вземат някакъв кил изобщо. Това не беше правилната стратегия май за тях. Но, да видим. Защо, защо пак към функата? Докато децата с соса пак си харесаха Crystal Maiden. Дали ще е Crystal Maiden? О, не, направо май ги искат и двете. Да, първо пада Clear. Freezing Hue, веднага кенсълното ТВСЕЯ. И това ще бъде и деветия кил, който успява да вземат децата с соса. 9 на 1, бойс. Още 6 кила само ги делят от тази победа. Даже и дабл демидж подарък от Гейбън.
Между другото, кунката 200 голд и е с пайп, което означава, че деймиджа на момичета приключва. Поне Magic Damage го няма грам. Грам. Не знам на какво ще разчитат. Те дори сега не могат да им направят нищо почти. Защото само... Нали, лека раз. Но Underlord-а... Интересно, смени за Харпун. Да видим, могат сега двете, или това няма да е последния смок олулината с дабл демидж, идва и почва да хитата тир двойка, няма фортификейшени. Ще трябва да направят нещо, добре, пробва да ги флангна. Видим дали ще се получи. Видим дали ще се получи наистина. Пробват ли лината? Добре, питав Малис. Оу, е лучето обаче. Нямаме фризинг филд. Хит, хит. Дали на май си тръгва. Е, това трябваше... Не, май не си тръгва. Това трябваше да правят от самото начало. Трябваше да фокусират лината, не кунката. Супер много време отделиха да пробват да убият тая кунка. И... Не. Няма да се получат нещата. 10 на 1. Сега май ще стане 11 на 1, така както гледам. Лагуна нямаме. Но Underlord-а, колкото и да е дебел като герой, от тази ситуация просто не си тръгваш. Просто не си тръгваш. 20-та минута, екс, фонтан, връщанка и продължаваме да натискаме тази тир двойка. Както гледам, нищо чудно, играта да приключи по килове, а не заради тир двойката. Въпреки че кунката така, като гледам вече е с пайп. Те направо няма да мръднат с... от тая линия и тук. Няма мърдане. Това е макс. Само трябва да излезна от това рейнджа да не ги хит. Торен? Това е много дълго типи. Не го прецениха особено добре май. Виждал Мейдън, чето цели 3 брейсера е заредила. Иначе Мидъл Тауър, о, той вече е под халф HP. Е на това се вика тормоз. Лината също е завършил Ведерленс още преди малко. Чакаме комбото на кунката. Да, там че зарежда с кораба. Обаче заигра с торента LSA и направо беше изтрита клиър. Тежка заварка. Много тежка заварка. Пистел Мейдън, че единственото, което може да направи в момента, е да се опита да се кашира. Защото ако се покаже на линията, ето точно това се случва. Екс, кораб, комбото от линията и... Не, този смок, този отчаян смок тук. Няма как. Фризинг филда, трябваше ни само един хит. Не мога да им направя, дори не пусна пайпа кунката. И теймич изобщо не се усети. А, лево едно фризинг филд. Обаче, clear back into the game. Кайтнат ли? Още сме само на Echo Saber, не сме с Harpoon. Идва тя да дефендва тауъра. Защото знае, че падна ли тоя тауър, upper bracket run-а приключва за тях. И ще играят lower bracket срещу Imbuyani. Да. Само 2 кила. Само 2 кила им трябва на децата с соса. Линията вече е с Blink Dagger. И вау, вие чето успява да стигна тия единица. 200 damage на right click. Това е найс. Това е найс, ама... Момчетата направо отиват и казват, не, тук... Ай, кула, не се пипа. Просто чакам с най 2 кила, не виждам как се обръща. Може би осъзнават вече грешката си малко късно. Вместо да се занимават с тая кунка, още от самото начало, просто трябваше да направят това, което правяха и момчета. Оп, ето го сега пайпа влиза в действие, веднага е улс. Кораб. Нямаме мана вече. Кристал Мейдънчето обаче тук си заминава, може би. Да, уу, хейтърска лагуна на 100 HP.
и се обръщат и за клиър. Само един кил им трябва. Те успеят ли да го вземат този кил? И така, като гледам Майда, искат да убият Пендемалкия, няма да се получи. И това е GG Boys and Girls. И това означава, че момичета отиват в War Bracket. Тим децата с соса, те играят Upper Bracket срещу... Имахме китите. Това обаче няма да стане днес. Утре продължаваме с втората част от този Upper Bracket и целия War Bracket Round 1.